Приятели, аз съм Криси, а това е Светло. Да, който ще се прави пресесен бог. Така, сега той ще ви разкаже за змиите. Той е кобра, както вижда се. Да. Той е кобра. Това е кобрата. Тя е Светло. Да, каквато и... Кралска кобра. Които са много плашливи животни. Като Светло. Така, това беше кобрата. Това е тъмно-зелена мамба, която е една от най-опасните змии в целия свят. Да. Това е една от най-отровните, както и кобрата кралската. Така. А това точно тук е светло-зелена мамба, която е малко по-малко отровна от... Да, и която... от зелената, тъмно-зелената мамба, но черната мамба, разбира се, е най-отровна. А това тук е гущер от Африка, който, разбира се, е гумен. И змиите са гумени, да, защото в момента искаме да ви разкажем точно за това. Да, това е моят приятел Дани, който гущерът е негов и той е той си има клип. доста добър изследовател за това. Ето тук може да гледаш. И така, както ви обясних, това е африкански горски